Внимание, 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 свръхвнимание! Тези терористи се оказаха българи от моята любима България, моята родна страна. Те искат да ми откраднат GSM-а, искат да ми откраднат абсолютно всичко. Българи, внимавайте, не имайте приятели българи в чужбина, защото ще ви се случат много лоши неща. И нека българската полиция веднага да прати хора да ме следят и да ги арестуват тези и да ги вкарат в затвора. Това е. Внимание, внимание, внимание. Обичам България и съм българин. И да живее България. Това е. Кой го казва? Емилиан Петров Нерев от България. Няма испанци, няма гърци. Просто са български терористи. Това е. Много е лошо. Това е.